Коментарът ти за футбол, как тя тези 90 минути? Ами, първите минути стартирахме много силно, имахме много добри положения. Виждате, 18 и 20 минути за 5 минути карахме 2 гола. Лошо за нас, че допуснахме гол, но според мен този съдя, то се личеше, че той се подкупен, както и да го откъдето и да го погледнем. Виждате, той реже главите насред Коматова, представям се какво ще е в София. Не ми се мисли, в смисъл той е Венци Стефанов си има на позициите и тия съдии са спуснати с мисия. Но въпреки тях, аз съм сигурен, че ще отидем на финала, защото има Господ и той гледа. Смяташ ли, че имаше леко отпускане след като поведахте 2 на 0, можехте и още да отбележите и не го направихте? Ами, може би да, може би направихме няколко, не няколко, а доста глупави грешки, детински и допуснахме такъв гол, който дава някакъв шанс на Славия, но не мисля, че те ще се възползват, защото ние ще играем по най-добрия начин в София.